са чували името на Чолаков. Но колегата му, Ксавие Дюкабан, вече е звезда в България. От електронния сайт дори направиха прогноза, че френският дипломат може би ще иска да седне и на отпуснати от държавната хазна на България, а поръчката пече. И ще ги запомним завинаги. Има малко противоречие за произхода на думата. Con, you're gonna like this. Here we are as this incredible season reaches its climax. Заплати 500 лева пенсии и 300 хиляди гласуваха за него. Абе, българина, осъзнайте. Хей, защо спираме? И трябва да ходим да готвим, а? Да. Айде, отиваме да готвим. Съжалявам, не исках да прозвучи грубо. С Стюарт так му се разведохме. Сигурно те на гранична полиция и всички съпровождащи ги, тъй като трагичната новина за баща на 2 деца почерни цялата Коледа. Да карам сърф и да ям пудинг. Вече познаваш един човек. Хубаво е да срещнеш човек, който не говори все за частното си училище. Мога с месеци да не говоря за... Китайска храна! Вижте, намерих тофу банички, можем просто да... Бяха криви, а сега това го няма. Вече си спокойна, уравновесена. Ако поддържаш този стил, ще стигнеш далеч. Добре, за да завършим. Нито една точка. Всичките победи на Модена са с по 3-0 и 3 на 1 гейма. Утре големият матч от този 11-ти кръг, именно срещу състава на Тренто. Тренто пък